Добър ден, дами и господа, уважаеми колеги, преподаватели, студенти, журналисти, гости. Добре дошли на нашата пресконференция, която се провежда за представяне на новата информационна система на Академия на МВР, реализирана по проект, по програма Развитие на човешките ресурси. Казват, ако днес преподаваме така, както сме преподавали вчера, то ние осакатяваме децата за утре. Ето защо образованието трябва непрекъснато да се развива, усъвършенства и модернизира. И едва ли развитието на едно общество може да гарантира успех, ако не почива точно на образованието. Образованието и обучението са ключови моменти в стратегията на Европейския съюз 2020 и за нейното усъвършенстване и развитие ключов момент играе информационното общество. Изграждането на информационното общество е стратегия и на Република България и се провеждат различни мерки, така че информационните технологии да влязат в най-голям аспект във всички сфери и най-вече в образователната система. Информационните технологии навлизат и с бързи крачки в Академия на МВР. Точно по какъв начин това се реализира, давам думата на госпожа Христина Илиева, която е не само идеен инициатор за този проект, но и основният генератор за неговото реализиране. Заповядайте, госпожа Илиева. Здравейте, уважаеми гости и уважаеми колеги. Добре дошли. Искам да представим реализирането на проект Система за информационно обслужване на учебния процес в Академията на МВР, т.е. приключването на този проект. И както се казва, всеки край е ново начало, така с приключването на този проект ние поставяме началото на внедряването на една система за информационно обслужване, която ще обслужва основно организацията на учебния процес в Академията на МВР. Организацията на учебния процес, това е една многофункционална, многообразна, многообемна дейност, която може да се каже, че е кухнята на едно учебно заведение. Организацията на учебния процес, това е връзката на обучаемите с администрацията, с ръководството на академията, с преподавателския състав, с факултети, центрове и всички структури на академията. Поради тази причина, че тя е многообразна и многофункционална, трябваше всички дейности да бъдат автоматизирани, за да може да се ограничи и минимизира човешкия фактор като грешки. Поради тази причина през 2011 година Академията на МВР кандидатства по оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейския социален фонд към Министерството на образованието по схема усъвършенстване на информационни системи в висшите учебни заведения. През 2012 ние бяхме класирани и на 28 януари 2013 сключихме договор с Министерството на образованието, след което започна управлението на този проект. Как протече цялото управление? Управлението на проекта започна с провеждане на обществена поръчка, както е по закон, с две обособени позиции, като едната позиция беше за проектиране, разработване и внедряване на система за информационно обслужване, а другата поръчка беше за доставка на хардуер. След провеждане на класиране, поръчката по първа обособена позиция се спечели от консорциум АМЕПРО. Тук са представители колегите от самата фирма.
А втората обособена позиция беше спечелена от контракт с България. За съжаление, не ги виждам. Така, и де-факто самия проект започна реализирането от ноември месец 2013 година, като срока по договор беше 8 месеца, а по втора позиция беше 2 дни. Всичко приключи успешно, спазиха се сроковете съгласно договорите, след което, разбира се, мина експертен съвет съгласно изискванията на министъра на вътрешните работи, както е съгласно изискванията в Министерството на вътрешните работи, мина експертен съвет, който прие всъщност двете обособени позиции. И така в Академията на МВР вече е внедрена нова система за информационно обслужване на учебния процес. Какво касае тази система? Тази система е изградена на 4 основни модула и няколко допълнителни модули, които са помощни, които са функционално обединени, които са функционално свързани и смисъл, че те ще компенсират труда, който се върши от колегите, който е много обемен и много така натоварващ. Така, основният модул, който един от основните модули, това е кандидат-студентска кампания. Всички вие знаете, че в Академията на МВР, освен обработка на данни на кандидати, провеждане на тестове, се провежда и специализиран подбор. Точно тази система, така е направени нещата, че ще се минимизира обработката от човешкия фактор, за да може ежедневно да има актуални данни в реално време. Т.е. за всеки ден какви тестове се попълват и какви са резултатите. Освен това, новост, което е, в системата ще бъдат въвеждани данните от самите областни дирекции на МВР, така че цялата информация да постъпва в Академията на МВР директно. Втория модул, който също е много голям, това е модула за обучаеми. Обхванати са всички форми на обучение, както професионалното образование, така и професионалното обучение, което касае, освен висшето образование, касае и професионалното обучение, обучението се извършва както в Академията, така и в центровете за професионална подготовка в Пазарджик, Казанлък и Варна. Така че във всеки един момент ще се знае статуса на всеки един обучаем в реално време. Това е дали са преминали успешно, дали са прекъснали, дали са възстановени и така нататък. Цялата тази информация ще постъпва и в Министерството на образованието, както всяко едно учебно заведение е задължено да предоставя, и в Националния статистически институт. Освен това, към този модул ще се експортират и данни от дистанционното обучение, което се провежда също в Академията на МВР. Тази система е базирана във вътрешната мрежа, така че на МВР, вътрешната мрежа на МВР, така че от всички структурни звена ще може да се ползват данни в зависимост от нивото на достъп. Курсантите за новост за обучаемите, това е, че по факултетен номер ще могат да използват определена информация чрез интернет, т.е. ще си подават заявления за извършване на административни услуги по интернет, които ще постъпват в канцеларията и ще се обработват. Същото касае и кандидат-студентите, които ще могат да получават информация за резултатите от своите изпити по интернет. Другия голям модул, това е управление на учебния процес, в който се намира учебната документация и се извършва планирането на учебния процес. Там са обхванати всички дейности, както за професионалното образование, така и за професионалното обучение. И ще може всеки преподавател на базата на разписанието да вижда личното си разписание, след като се приключи разписанието, в личния си профил, който се намира в модул преподаватели. Там се намират профилите на всички преподаватели, те ще имат акаунти, ще могат да попълват личния си профил, ще могат да получават личното си разписание и ще могат да попълват аудиторната и извън аудиторната заетост за всеки един преподавател. Освен това, всички помощни модули касаят справки по зададени параметри, които могат да се получават в зависимост от изискването на самата структура. Това е в общи линии.
Сега искам да представя колегите от консорциум АМЕПРО да кажат своето мнение за работата си с Академията. Здравейте, уважаеми гости! Казвам се Слави Андреев, представляващ съм консорциума. Първо да представя участниците в консорциума. 2 компании сме. Амексис и ЦАПК Прогрес. Господин Матеев е управител на ЦАПК Прогрес. Аз съм управител на Амексис и, както вече казах, представляващ. Тук ще си позволя нещо лично да кажа като отношение. За нас беше така голямо предизвикателство създаването на една модерна и централизирана информационна система за нуждите на Академията, тъй като имаше нужда да обхванем голям брой съществуващи процеси, към момента не автоматизирани. Постарахме се, чрез използването на най-нови технологии, използваме технология на Microsoft за разработка, да създадем една модерна и гъвкава информационна система, която да улеснява управлението на Академията, най-вече в частта с управление на учебния процес. Вярвам, че на база на вече създадената система могат да бъдат разработени в бъдеще нови и гъвкави функционалности, които ще внесат допълнителни улеснения. Също така, използването на модерна технология на Microsoft ни позволява така възможности за голяма гъвкавост и интеграция в бъдеще с други приложения, които биха били полезни. Няма да се впускам в технически детайли, по-скоро бих пожелал така успешна работа с системата и в бъдещето да виждате все повече и повече така ползата от едно подобно решение в реалния си живот. Тъй като каквато и система, каквото и да направим, ако крайните потребители не виждат стойност в това, е безмислено. Завърших аз, ако господин Матеев би искал да добави нещо. Аз съм много горд. Ние специално сме започнали да работим с Академията на МВР през 1999 година с изграждане на нейната инфраструктура. В момента приключваме целият цикъл, като предоставяме и потребителска информационна технология и система. С други думи, всички ангажименти, които съм поел и пред тогавашното ръководство, в лицето на генерал Талшанов, и пред сегашното, и пред целия колектив на Академията на МВР, смятам, че съм си изпълнил обещанието. За това съм горд. И още нещо. Ще се радвам, ако в тази зала всички, които са спечелили търгове по тази програма в съответните висши учебни заведения, се изправят пред всички и разкажат за тяхната система. Ние разказваме, не се притесняваме. Тук е и вендора в лицето на Microsoft, с който работим. Така че готови сме да отговаряме на всички ваши въпроси. Благодаря ви. Благодаря и госпожо Илиева, господин Андреев и господин Матеев, които представихте проекта. Казват, че всеки успех започва с съмнение, но завършва с вяра. И тази вяра, че това не е нещо, което е постигнато и няма да се развива, а напротив, виждам една убеденост в всички, които са работили по този проект, че това е край на един проект, но начало, но на следващи такива. Защото технологията
се развива с часове и това, което е заложено в началото, преди 2 години в този проект, вече може наистина да се мисли за следващо усъвършенстване. Но какво се забелязва в така направеното изложение? Вижда се, че с тази нова система за усъвършенстване управлението на учебния процес в академията се постигат основни принципи на прозрачност. Прозрачност в целият процес, учебен процес и менажиране. Изключване на личния фактор в много от административните процеси, което води и до намаляване на времето за осъществяване на дадена операция. Както от страна на кандидат-студентите, така и от курсантите, така и от преподавателите и от всички, които са ползватели на системата. Всичко това води до улесняване на работата и безспорно до по-голяма ефективност. И това, което е особена ценност на системата, че тя обхваща всички нива в учебния процес, всички служители и включващи и администрацията, и също и всички центрове, които са включени в академията. Това и дава много голяма стойност и една широка платформа за по-нататъчно усъвършенстване и развитие в по-широкото включване на информационните системи в образованието. След като се запознахте с новата система, бих искала да предоставя думата на участниците, ако са вече ползвали от услугите, да споделят мнение, да изкажат предложения, а може би идеи за следваща стъпка в развитието ѝ. Здравейте, казвам се Николай Михайлов, 4-ти висш редовен курс, факултет Пожарна безопасност и защита на населението. Казахте, че всеки преподавател ще има личен профил в тази система. Това означава ли, че всеки преподавател ще бъде задължен да си направи такъв? И другия ми въпрос е, ще има ли възможност всеки преподавател да качва на електронен вариант и носител, нали, в системата своите лекции, които преподава? Така, в модула за преподаватели, всеки преподавател ще има акаунт, за да може да влиза и да попълва своя профил. Този профил е пълен профил, който касае лични данни, касае административни данни, касае и научната дейност на самия преподавател. Тези данни са необходими първо, защото трябва да се попълват регистрите на МОН. Цялата тази информация трябва да бъде препращана в регистрите на МОН. Второ, този профил касае лично преподавателя. Чрез него той си качва изискванията към разписанията, които касаят основно организацията на учебния процес. Там той ще въвежда данни за аудиторната си и извън аудиторната си заетост. Това, което касае, което питате за лекциите, касае дистанционното обучение. Там, в тази система, се набират данни, които касаят лекции, упражнения, тестове и така нататък. Тази система може да се ползва единствено, когато се провеждат тестове, тъй като с проекта се
направи мрежа в 4 компютърни зали в академията. Могат да се качват тестове, да се ползват за изпити, тестове, да се ползват тестове за определене качество на обучението, но това касае организацията на учебния процес единствено и само. Всичко, което касае преподавателите като лекции, лекционен материал, може да се качва или на страницата на академията, разбира се, ако преподавателя прецени, защото има закон за авторско право, или в системата за дистанционно обучение. Благодаря. Други въпроси? Възникнали мнения? Може би, когато още повече се сблъскаме с системата и установим нейните предимства, а може би и предпоставки за нещо ново, което да се включи, ще има и повече въпроси. Възможно е да се канят и тези, които са разработили системата, на семинари в академията, за да може по-пълно и цялостно да бъде използвана и разбрана тази система от всички ползватели. Аз искам нещо друго да добавя, което е важно и малко според мен остана в страни. Хората в тази зала са по-скоро вече курсанти на академията, но системата, по начина, по който е замислена, освен управление на учебния процес, управлява и процеса по кандидат-студентската кампания. В този процес участват голям брой кандидати, част от които ще станат ваши колеги в бъдеще, но основната стойност, едно от големите предимства на тази система ще бъде възможността тя да предоставя информация и да управлява процеса, свързан с кандидат-студентската кампания. Може би всеки от вас, допускам, разбира се, по време на кандидатстването се вълнува какви оценки има, дали е издържал тестове, къде е класиран. С средствата на това, което създадохме, кандидатите ще получат улеснение чрез интернет да получават своевременно информация, практически почти в реално време, което намирам така за едно голямо предимство и достижение, което постигнахме и което бих искал да насърча да бъде използвано, тъй като в съвременния свят повечето от информацията, която добиваме, е чрез интернет. Приключих. Благодаря ви за уточнението, господин Андреев. Вярно, че трябва да се обръща внимание на младата личност от началото на желанието и за встъпване в висше учебно заведение, така че да се чувства като улеснен участник в този процес и най-вече това, което виждам като голям плюс и принос е голямата прозрачност, която се постига с тази система. Така. Да, разбира се. Заповядайте. Тук се заговори за едни бъдещи неща.
Аз обаче искам да ви кажа едно нещо реално. Академията на МВР от тази година, всеки неин курсант има право да използва продукта Office 365 в облака. Всеки неин курсант безплатно има право да използва Office 365 в облака. Тази информация е по-встрани, защото когато започна проекта, още тази възможност нямаше. Но този проект, когато завършва, има една екстра. И тази екстра е, че ръководството ви, заедно с нашия екип, заедно с екипа в Академията на МВР, ще получи съответната информация, как всеки един от вас може да ползва Office 365. Повтарям, всеки курсант в Академията на МВР. Това е бонуса от работата, съвместната работа между Министерството на образованието и Microsoft. Благодаря. Благодарим ви и ние, господин Матеев, за този жест към нашите възпитаници. Дали имаме още да добавим, госпожо Илиева? Добре, тогава бих искала да благодаря за усилената работа на целият колектив, работил по този проект, на нашите партньори, които спомогнаха за успешното реализиране на идеята и голямото желание на Академията да има автоматизирана система, на всички, които спомогнаха за нейното включване, внедряване и адаптиране в условията на специфичният учебен процес на Академията, и да пожелая успех на тези, които я използват, а може би и на колегите, пък и един творчески импулс за продължаване на това, което направи този колектив за реализирането на представеният проект. Благодаря на всички участници, благодаря и на нашите партньори. Закривам. Колеги, заповядайте всички на коктейла, който е отвънка.